се Наталия Лукова. Аз съм участник в мобилността образование за възрастни, но също така съм и координатор на проекта. Първо искам да кажа огромно благодаря на всички, които имаха възможността да се включат в тази невероятна палитра от дейности, култура, образование и възможност, финансирана, разбира се, от Център за развитие на човешките ресурси, по-конкретно и от Европейската комисия. Темата беше основно около устойчивата мода, устойчивия начин на живот, пермакултурата и всичко свързано с това да развиваме зелени умения и да бъдем малко по-отговорни в консуматорството. Радвам се, че присъствах на един уникален проект, който ми позволи да посетя много от Турция, от Истанбул и Кападокия. Преживяването беше страхотно, много вълнуващо. Много пъти съм била в Турция и всеки път научавам нещо ново. Този път научих много неща за местната кухня, което много ми хареса. Многото дейности, които бяха толкова хубави, че просто не можеш да избереш коя от тях наистина ти харесва най-много. Много наситено и много с такива хубави положителни неща. Научихме за занаятите и традициите и бита и културата на държавата. Видяхме, танцувахме, спортувахме, готвихме по устойчив начин. Беше много интересно и вълнуващо. Също така извън учебното време успяхме да реализираме приключения, които отдавна мечтаехме. Например, полет с балон над Кападокия, което беше незабравимо преживяване за всички. Балоните бяха невероятно красиви. Преживяването там беше уникално. Не мога да го сравня с нищо. Всичко беше много красиво. Страшно много красиво, невероятни места. Незабравими. Никога няма да ги забравим. Този мобилен метод за обучение чрез движение, беше най-подходящия и в един момент научихме и древната култура в държавата, в която сме в момента, и за бита на хората в древността. Конкретен метод, това са абсолютно всички интересни приложения и интересни игри, които съм научила на всеки един проект, които са свързани с опознаването. Първо успях да си упражня малко английски, въпреки че тук се оказа, че турския щеше да ми е много по-полезен, който се надявам да започна да уча, поне малко. И разбира се, общуването, комуникацията с непознати хора, което при мен винаги е било някакъв вид бариера. И с посещението на различен тип от древността до съвременните методи и усъвършенстване начини за овладяване на отпадъците в изкуства, това е за мен най-силният метод, който аз усъвършенствах и получих като познания. Изключително съм доволен от дигиталните умения, които ми помогнаха в началото да влезем в проекта. Компетенции от сорта на soft skills, комуникативни умения. Научих много неща, които ще ми помогнат също да покажа на момчетата в дома, в който работя. Ползвахме различни видове транспорт и ориентирането в градска среда. За мен беше едно от много силните неща, които
се въодушевих в проекта. Така че смятам, че всички колеги в проекта имаха възможността да развиват умения чрез наблюдение, да развиват себе си чрез различните работилници, които, разбира се, включваха развиване на умения за комуникация, за лидерство, за разрешаване на конфликти. И факта, че организаторите в Гьореме и приемаща организация имаха възможността да ни покажат как консуматорството и устойчивостта всъщност съществува от много векове насам. Още от преди 2-3 хиляди години хората са използвали една скала, за да могат да преживяват, и видяхме как всъщност не е необходимо да си заобиколен с много вещи и да си абсолютния консуматор, за да можеш да съществуваш като човешко същество. А след това съм възхитен от местата, които посетихме, като едното училищата в Кападокия, изключително модерно и напреднало училище. Където имахме възможността да срещнем иновативни учители и менеджери на едно от най-устойчивите училища в Невшехир и базите, с които разполагат, и това да участваме в някои от техните workshop-ове или работилници, които бяха свързани с музика и с спорт. Оттам се откраднах много идеи в моята работа и още от следващата седмица ще ги практикувам с моя клас. Практически приложим метод в моята работа смятам, че правенето на изкуство от отпадъчни материали. Също така всяка една дейност, свързана с рециклирането на отпадъци. Workshop-а, с който изработвахме различни изделия от материали, които не се използват вече в ежедневието, като стари дрехи. Също колко много неща могат да се направят. До сега не се бях замисляла, в интерес на истината, че наистина от тези неща може да се направят много неща, не само за играчки, но както видяхме, те правят и много други работи, и портмонета, и чарти, и картини, и всичко, да.
относно социалните мрежи, те могат да се използват и за полезна осведоменост по различни въпроси. Примерно в моя личен живот аз използвам социалните мрежи, всъщност не е толкова качествено, колкото разбрах, че могат да се използват и бих променила използваемостта си на социалните мрежи и по този начин социалната мрежа става полезна. Определено има приложение в социалния ми живот и бих го развила, като може би насоката тук би била да разделя професионалното си портфолио и личния профил. Да създаваш качество в социалната мрежа, а не просто да споделяш информация. Да, социалните медии могат да ми помогнат също така в различни ситуации от моята професионална сфера. Смятам, че светът в днешно време би трябвало да може всеки един от нас да използва дигитални умения, за да рекламира бизнес или себе си, или просто да е в крак с времето. В интерес на истината, най-впечатляващо беше така наречената Sustainable House с една от най-изявените дами в областта на модерното изкуство и по-скоро Денис Осбак, която всъщност използва в нейната The Arts House, Sustainable Arts House, разбира се, използва материали, които й се предоставят от цяла Турция и не само, за да изработва изключителни модели. Работи с отпадъци и прави изключителни картини на едно изключително високо ниво. Аз днес, примерно, от тази къща също съм страшно много впечатлена, в която ходихме. Мисля, че бихме могли с децата да правим такива неща от отпадъчни материали, като картинки, в по-прост вариант, разбира се, не в този професионален вариант. На мен най-много ми хареса посещението в Sustainable House и мисля да приложа видяното и наученото там в живота ми. Аз също съм изключително много държа на Zero Waste и рециклирането на материали и отпадъци. Там видях много нови идеи, които могат да приложа в моя живот. За мен това обучение беше изключително важно след много дълъг период от време, когато аз имах възможността само да имплементирам предимно младежки проекти, но видях огромната нужда от инвестиране на повече време в неформалното образование и по-специално в неформалното образование за възрастни. Защо? Защото някак си ние инвестираме в младите, което е страхотно и е изключително важно, но също така не трябва да забравяме, че ученето през целия живот е едно от най-мотивиращите стъпки, които биха могли да дадат възможност на всяко едно човешко същество да продължи професионалния си и социален живот. За втори път съм на проект по Erasmus Plus и всеки път научавам нещо ново за различните култури на съответните държави, които посещаваме. Абсолютно се, че съм по-осведомена. Това ми е на мен лично трети проект за тази година и със всеки един проект аз научавам нещо ново, различно, което използвам в личния си живот и в професионалния си живот. Участвам в проект на Наталия за пореден път. И за пореден път се убедих, че тя и Erasmus Plus сбъдват мечти, разкриват нови хоризонти и помагат на хората да се развиват в положителна насока. Радвам се, че имах възможността да участвам в този проект, който беше изключително интересен. Workshopите и мероприятията, които посетихме, бяха изключително интересни, разнообразно подбрани. Всеки имаше какво ново да научи. Всеки път, когато ходя по Erasmus Plus, е едно изключително приключение, където срещаш нови хора и научаваш изключително нови работи. Съм изключително благодарен да бъда със всеки един от участниците тук днес.
Аз като преподавател в тази многогодишна педагогическа кариера сме участвали в най-различни проекти, но винаги беше в една еднотипна среда в педагози. А сега средата, с която за първи път участвам в такъв проект, е с участници от различен статус, социален статус и които страшно много ме впечатлиха с активността, с всеотдайността, с отговорността и с познанията в всички области, в които ни занимава проекта. Да, по-осведомена се чувствам по Еразъм Плюс, защото получих много нова информация, свързана с дейности и възможности, които той предоставя. Запознат съм поради факта, че сина ми още от преди 15 години е участвал в 2 програми в Еразъм, но като студент. Но аз като човек на подобаваща възраст за първи път участвам в тази програма и разбрах, че тя не е само за млади хора, ами и за всякакъв тип възраст. Аз съм за първи път в такъв проект и в интерес на истината наистина се чувствам по-осведомена, защото аз досега не бях съвсем наясно какво точно представляват тези програми по Еразъм Плюс и въобще Еразъм Плюс колко е голямо. Аз четох включително и за напредването на тази тема до следващите 5 години, каква е идеята, колко много се увеличават също процентите на пътуванията на хората, на запознаването им с различните култури и как всъщност се опитват по този начин да се намали съответно и безработицата и всичките тези 12-те неща, които са им изброени. Мисля, че всички теми са достатъчно важни и достатъчно засягащи цялото човечество и всички ни, и бъдещето изобщо на... Ще съм щастлива да продължавам да участвам в такива проекти. Благодаря много на организаторите, на Габи, на Нати. Те са невероятни момичета, много ни помогнаха и много ни показаха в този проект. Впечатлението ми за този проект е уникално. Аз съм впечатлена от абсолютно всяко едно нещо, което преживяхме. Не само в работната атмосфера, но и извън нея. Също така се радвам, че научих повече за програмата Еразъм Плюс и за това, че освен за младежи, вече са навлизат и проекти за възрастни, което е много хубаво. Човек се учи през целия си живот и е много хубаво, че имаме и ние възможност да участваме в проекти за възрастни. Направо съм възхитена от държанието, от възпитанието, от всичко, което съм преживяла. И аз смятам, че този проект беше абсолютното доказателство за това, че инвестицията в по-големите възрастни хора си абсолютно се заслужава. Еразъм Плюс ме вдъхновява да се развивам все повече, да научавам много нови идеи. Благодаря на организаторите. Значи, невероятна си. Благодаря ти много за организацията, за подкрепата. Благодарение на теб научихме всичко това, което изживяхме тези няколко дни. Ние знаем, че неформалното образование е богатство. Това е всеобщо признато за всеки един добър координатор, който имплементира проекти по Еразъм Плюс. Този проект най-добре би могъл да бъде описан с едно изречение, като магия, възможност за социално и професионално израстване и просперитет. С едно изречение, и аз не мога да го кажа, вдъхновяващо и зареждащо и обучително същевременно. С едно изречение много трудно може да се получи поради факта, че съм за първи път в тази държава, но въобще начина за организация и провеждане на цялото обучение за мен е с една дума въодушевеност и възхищение. Много съм доволна от този проект, много съм щастлива, че успях да посетя такива красиви места и такива хубави забележителности, които никога няма да забравя, докато съм жива. На обучителите мога да кажа, че посрещането им и организацията като цяло беше наистина много добра. На организаторите перфектна. Всичко за мен беше много хубаво, интересно като преживяване, нищо не ме беше затруднило, а напротив впечатлило. Обучавайте се, записвайте се на Еразъм Плюс, всичко в тази насока и тук е много приятно и много полезно, да. Благодаря. Благодаря.
И това, което съм видяла никога, докато съм жива, няма да го забравя. Благодаря за всичко, приятели мили. Благодаря ви от сърце. Участието за мен беше незабравимо изживяване, прекрасно приключение и научих нови знания. Много добре организирано съчетание на полезното с приятното, бих казала. Изключителен и невероятен проект. Уникално преживяване. Благодаря ти от сърце.